Обикаляш града често, търсейки нещо или някого. Градът е необятен и е лесно да се загубиш. Познаваш София. Тя ти е приятелка, по нейн си начин. Струва ти се, че я познаваш, но не сте си достатъчно близки. Все още не те е допуснала до себе си, може би никога няма да го направи. Тя е винаги една крачка пред теб. Аха да я стигнеш и ти се изплъзва. Такава си е тя. Неуловима. Пак си сам из малките улички. Намираш непознати за теб места, които всъщност винаги са си били там. Пусто е по тези закътани улички. Пусто е и в теб. Излизаш на оживено място, но и там е пусто. Не усещаш никого близък по начина, от който имаш нужда. Пред теб е пак твоята София. Тя е точно там, в края на улицата, тъкмо завия зад ъгъла. Затичваш се с надежда подир нея, не искаш пак да я загубиш. Решен си този път да я настигнеш. Излизаш на шумната улица, разделена на две от трамвайните релси. И тя е там. София. Спряла е и те гледа от другата страна на улицата. Сякаш обещава да сложи край на самотата ти. Сигурен си, че този път ще е завинаги, но моментът не трае дълго. Ти отново си сам. А големият, никога не обходен напълно град, си е пак там.